трябва да има по-строг контрол върху предизборното шоу. Сега ситото е много широко и се стига до извращения. Нахлуването на Боян Расате в офиса на гей общността съживи за кратко повехналата му слава и скоро никой няма да се сеща за него. На всички е ясно, защо Расате и поддръжниците му изпочупиха офиса на организацията. Това нямаше да се случи, ако той не беше кандидат за президент. Със сигурност е имало и други сбирки на различните в последните години, но те са минали без посещението на Расате и хората му. Последната му известна акция срещу хомосексуалистите и лесбийките е от 2008 година и тя е широко описана в личния му сайт. Тогава се е провел първият гей парад. Расате ги нападнал, арестували го и го осъдили. Осъден, пише гордо в биографията си той, и от тогава нищо от националиста. До преди две седмици, когато Расате има имунитет като кандидат за президент. Избрал да нахлуе при жени, които обсъждат проблемите на трансджендърството, защото е по-лесно. Други врагове в кавички на Расате и на малкото му поддръжници са циганите. Интересно защо не избраха да нахлуят в някои от гетата, които според Расата са развъдник на престъпност и педофилия. Защото не им стиска и ги е страх. Защото ще ги бият, а може и нещо друго. Проблемът е, че на хора като Расате се дава възможност за изява по време на предизборното шоу. Вярно е, че всеки гражданин може да се кандидатира за публичен пост. Но трябва цетка. Много повече подписи за регистрация, например. Ако трябва психотестове. Защо не и проверка за присъди, макар и човекът да е реабилитиран, за каквото говорим в случая. Нещо трябва да се направи, защото иначе нещата ще ескалират.